Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Иван Здравков се интересува от размерите на автомобилите в Формула 1. В крайна сметка, какви са те точно като широчина, дължина, височина, тегло и в крайна сметка големина на гумите и така натам. Гумите се носят от механиците с лекота. Значи в формулата има изключително строги изисквания, не само за самите външни размери, крайни размери на автомобила, а за страшно много параметри, с които се оформя кокпита. Примерно, височината на автомобилите е лимитирана на 950 мм, приблизително 1 метър е височината на колата, но всички компоненти по крилата, примерно като височина, са строго регламентирани. Широчината на задното крило е 1,50 мм, примерно. Височината му спрямо пода е 850 мм. Тоест всички тези дименсии са строго регламентирани. Широчината на автомобил е точно 2 метра. Дължината няма някакъв лимит. Междуосовото разстояние, знаете, че е един от параметрите, с които много се работи по отношение на избора на аеродинамично поведение на автомобила във въздуха. Било то дали е повдигнат, дали по-малко повдигнат, но всички тези елементи в крайна сметка са според правилата, които са зададени. Включително има изисквания за ъгъла, под който може да е заострено крилото, за кутиите, за радиаторите и така натам. При гумите нещата са съвършено ясни. Те са с 13-цолови джанти, върху които са поставени предни и задни гуми с точно определени размери. Широчина мисля, че беше 306 мм и така натам. Просто това са такива наистина строго определени правила, които всеки един от отборите при гумите, няма и някакво разнообразие, защото те всичките идват от Пирели. Иначе факт е, че са леки, сравнително леки, механиците ги вдигат и защото джантите са много леки. Те са вече различни като конструкция, като производители и наистина много така впечатляваща ниското тегло на тези гуми, които както водят гости в боксовете хората от отборите и карат някоя дама, примерно, да вдигне гумата, за да види колко е лека. Наистина са много леки, но пак казвам, всички тези правила са абсолютно ясно регламентирани и са публикувани в техническите правила на FIA, които всеки би могъл да намери. При гумите пък информацията е в Пирели. Там има много точно описани и теглата на всяка една гума. Те все пак се увеличиха малко, затова беше увеличен и общия лимит на теглото на автомобилите през последните години. Така че това са много строго регламентирани елементи. Дифузиора, примерно, също е с точно определена височина. Сега за 2021 година една от най-важните промени е, че примерно вертикалните елементи вътре в дифузиора са с 5 см по-къси, което създава едни определени различни ефекти върху поведението на въздуха, който минава под автомобила, ускорява се, пада налягането. Променени са изискванията към главините на задните колела, там с тези вертикални елементи, които отвеждаха въздуха от вътрешната страна на задните колела под предното, под крилото и така натам. Всичко е много точно регламентирано, много, много малки са възможностите за някакви промени. Мисля, че скоро отговаряхме на въпрос за баланса на масите, за това, че и там има известен толеранс, но много малък. И в крайна сметка автомобилите са вече над 750 кг като тегло. То се измерва много прецизно. Пилота също, за да може да бъде добавено неговото тегло към това на автомобила и така натам. Такива са изискванията, много строги, но последно, наистина,
както завършване на въпроса, това е широчината 2 метра, височината малко под метър. Това е така основното изискване за формулата и задното крило също е на 870 мм от пода. Така че това са основните параметри и много други вътрешни елементи. Примерно има как е носа, по какъв начин се изгражда и колко може да е дебелината на вертикалните плоскости. Те са извити и по-тънки, но общия лимит също е определен от правилата и така нататък. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.